Много често се правят съпоставки между САЩ и Русия, като се съпоставят, разбира се, военните ресурси на двете държави. Сега в това видео искам да дам малко повече яснота, защо не трябва толкова директно да се сравняват нещата, а именно кой колко танкове има, кой колко изтребители и така нататък. Преди да започна, искам да ви помоля да се абонирате за канала, ако не сте го направили, тъй като по този начин ще подпомогнете той да се развива. Сега, много често излизат определени списъци, където са посочени колко танкове имат Съединените щати, колко танкове имат Русия, колко подводници има единия, колко подводници има другия, броят се, разбира се, ядрените оръжия и така нататък. Сега, когато говорим за съпоставяне, трябва да имаме две основни неща предвид, а именно чисто географските. Ако щете, Съединените щати се намира на един огромен остров, макар че и Евразия, за Евразия може да се каже същото, но в случая на Съединените щати тя взема половината от него и го дели само с една държава, именно Канада, докато Русия, макар да взема почти половината от Евразия, го дели с множество други. Това създава различни предпоставки, като например това, че Съединените щати, ако говорим за защита, това, на което те трябва да разчитат, е военната си сила, военната мощ и, разбира се, ядрените си оръжия, които в наши дни се оказаха нещо задължително за една велика сила. Ако иска някоя велика сила да е такава, тя трябва да разполага с ядрени оръжия. Но това обяснява факта, защо Съединените щати притежава така доста по-малко танкове от една Русия, Русия, която е една абсолютно сухоземна империя. И съответно, като такава, на нея са и нужни и танкове. Сега, по отношение на подводниците, там нещата са така доста изравнени. Между другото, по отношение на атомните подводници, тъй като Съединените щати има 14, а Русия има 11. Разбира се, по отношение на другите кораби, като крайцерите, например, там вече Съединените щати имат осезаемо предимство. Когато говорим за самолетоносачи, отново Съединените щати са тези, които имат по-силно преимущество. Друго нещо, което е интересно, трябва да знаете, че по отношение използването на хеликоптери, Русия е тази, която е така, да го кажем директно, по-напред в това отношение. Съединените щати не разчитат кой знае колко много на бойни хеликоптери, докато Русия го прави. Самите бойни хеликоптери са изключително ефективни за къси разстояния, тъй като те нямат радиуса, който имат, разбира се, изтребителите, но съответно са и по-ефективни, тъй като могат да си позволят да летят по-ниско и съответно да бъдат по-точни в целите си. Важно е да се каже и за противовъздушните системи. От една страна имате Patriot, която е най-разпространената в западния свят. От друга страна имате C-400, разбира се, имате и C-300, в зависимост от това какво искате да спрете. C-400 е тази, която се счита за най-добрата, между другото, противовъздушна отбранителна система. Patriot така доста се пропагандира, тъй като ние сме в западното крило и същата пропаганда стига и до нас, но C-400 не случайно бяха задържани от Турция. Под задържание имам предвид, американците ги натиснаха те да се отърват от C-400 и да се оборудват с Patriot. Турция отказа и в крайна сметка запази и обнови своите C-400. Турция като един регионален играч, мисля, че може така да си направите една сметка защо го е направил. Ако Patriot бе по-добрия вариант, считам, че наистина Турция щеше да се оборудва с Patriot. Линията на въоръжаването, между другото, си продължава от студената война насам. Разбира се, има и така и изключения, тъй като някои държави от бившия комунистически блок, като Полша, например, Румъния, те така преминаха към западно оборудване, докато ние, между другото, сме запазили някои руски оръжия, като се опитваме някак така да играем двойна игра по това направление, но тъй като недоверието към нас е най-малко, затова и чакаме за 8 самолета 8 години. Напоследък ще става все по-осезаемо и китайското оборудване, между другото. Китай се развива главоломно и дори има така съмнения, според някои западни анализатори дори не са съмнения, а си е чиста истина, че Китай помага с дронове на Русия в борбата срещу войната в Украина. Сега това нещо не е доказано, но пък не е трудно да го приемем и за истина.
за ирански дронове се говореше преди това. И като цяло всичкото това нещо с дроновете последно време, мисля, че ще се окаже немалко решаващо в момента, в който вече, разбира се, дроновете не бъдат започнати да бъдат прихващани, тъй като за момента са ефективни, но при първата система, която започне да разбива дроновете, разбирате, че всичко това с дроновете може би ще приключи. Малки са, неуловими са, ефективни са, на практика са управлявани дистанционно, без да има човек на борда, както при изтребителите, така че не се губи и човешки живот в случая. Така че ще има инвестиране в дроновете, несъмнено, но имайте предвид, че ще има и големи инвестиции именно в системи, които да се борят конкретно срещу тези дронове. А сега, след всичко това, което ви казах, трябва да имате предвид, че е много важно къде, какво се води, каква битка, и елементите, детайлите много често решават изходите от сраженията. Също така, постоянното броене, между другото, на ядрения арсенал, не казвам, че е излишно, но на този етап няма такава опасност постоянно да се брои ядрения арсенал. Това нещо се върви от Студената война насам. Студената война създаде предпоставките, между другото, за това, което виждаме в наши дни. Загубата на Студената война от СССР направи така, че да имаме така немалко напрежение в Европа. В случая две основни, естествено, в това, което се случва в Украина и Косово, но самите териториални претенции, сами разбирате, че в един момент ще излязат на покс между държавите. Сега са притиснати все още, както централноевропейските, така и източните, между Русия и САЩ. Разбира се, Русия се отдръпна след загубата на Студената война, но в момента тя се пренасочва на изток и остава натиск от Съединените щати, който е подплатен с натиск от Брюксел. Трудно става за държавите от Централна Европа, държавите от Източна Европа. На някои държави това им харесва. Например, Полша, тя се облагодетелства от цялото това нещо. Но изглежда, че отново Полша ще бъде малко или много използвана и дали няма да бъде хвърлена в огъня за пореден път срещу Руси. Ще видим това. Но изходът от Студената война създаде тези предпоставки, които имаме сега, и Русия като една империя, мисля, че не е изненадващо, че търси своето влияние в бившите съветски републики. Няма как, просто защото е загубена Студената война, защото СССР не съществува, да се очаква, че Русия ще дигне ръце от държавите от бившите съветски социалистически републики. По отношение на тези, които се намират в Азия, чрез една подкрепа от Китай, Русия е възможно да установи един така основен контрол на тях. Въобще това, което се случва в Азия, в централната част, в източната, това е нещо, което Русия го гледа като един добър потенциал за нея самата, като пазари, като сфера на влияние, ако щете, защото Европа и въобще държавите от Централна и Източна Европа, те са изтървани от Русия. Има изключения, разбира се, държави, които биха застанали зад Русия, но разбира се, геополитическите обстоятелства не трябва да са такива, именно Съединените щати и Брюксел да имат такова силно влияние и да оказват такъв силен натиск на някои държави, особено на Балканите, както тук при нас. Така, ако ще ти в Сърбия, да не говорим за централната част на Европа, където Унгария, Словакия, т.е. това са държави, които не са убедени в европейската идея. Европейската идея е изключително трудно да се продаде на някои места. Просто някои народи са склонни да вярват повече, други по-малко. Сега нашия народ, не искам да говоря от името на целия народ, но ние сме доста така мнителни относно политически процеси. А това е именно едно такова нещо, едно общо европейско пространство, обща валута, граници, обща армия, ако щете, в някакъв момент и за това може да се заговори. Това нещо така съмнява българина изначало. Това са политически процеси, а политика, България, сами разбирате как се разчита. Сега на Запад нещата са по-различни там. Самата история на оформянето на тези народи е по-различна. Там все пак се е минавано така и през периоди на гонения на самите народи под една или друга форма, на част от побунтуващите се. Ако щете, сами знаете за инквизицията, къде се разиграва, горенето на хора на клада и така нататък, неща, които някакси са трудно да ги свържем с
сегашната модерна цветна демокрация. Благодаря на всички, които ме изслушаха. За тези, които искат да ме подкрепят допълнително, могат да го направят като станат членове на канала в YouTube или членове в Patreon. В Patreon има безплатни материали, платени материали. Ако това, което правя тук ви харесва, там ще намерите още материали, които да ви допаднат. Още веднъж искам да благодаря на всички, че ме изслушаха до края и до следващия път.